в една далечна планина, ослепително разкошна и красива, покрита от край до край с блестяща бяла пелерина, живее самотен старец. И въпреки, че климатът по тази земя е безмилостно суров, добрият старец има любящо и горещо сърце. Може би защото тук тръгва ангелския ветрец, който разнася по целия свят вяра, надежда и любов. Предполагам, че вече си се досетила, че този самотен старец съм аз, дядо Коледа. Хо-хо-хо! Далия! Здравей! Добре дошла в прекрасните земи на далечна Лапландия. Радвам се, че си тук, защото днес ще ти покажа нещо, което разбрах, че искаш да видиш много отдавна. Моята работилница. О! Хей, малечко! Ела веднага тук! Наказан си, до вечера ще вечеряш с Елена Рудолф. Амаха! Бива ли такива работи? Вече съм на възраст. Не трябва така да се постъпва с дядо Коледа, но нека не се разсейвам. Ела с мен, за да видиш нещо много любопитно. Боро, готов ли си да запишеш следващия подарък? Да. Браво! Да действаме тогава! И хоп! Маша, колко пъти да повтарям, бързо я занеси за опаковане. Тичай, тичай! Отбележи, че подаръка за Марин е пратен в отдел украса. Браво! Я да видим за кого беше следващия. И хоп! Маша, ела тук! Занеси и този. Този беше за Наско от Петрич. Дядо Коледа, имаме гост. Гледат ни. Хо-хо-хо! Далия! Здравей! Добре дошла в моята работилница. За момент забравих, че това видео е специално за теб. Запознай се с някой от моите помощници. Както виждаш, тук всички работим усърдно в дните преди Коледа. Елфи! Захващайте се за работа. Не ме излагайте така. Амаха! По принцип са много работливи, но понякога се налага да ги контролирам. А сега ме слушай внимателно, защото ще ти споделя една тайна. Много рядко разрешавам на деца да видят къде точно живея. Обикновенно само най-добрите и смели деца получават тази възможност. Нека сега разберем какво си постигнала през изминалата година. Елфите ще свържат голямата книга с информацията за теб в специалната ни машина. Ама колко си пораснала само! Вече си на 4 години. Освен това, ходиш на детска градина. Браво, дете прекрасно! Гордея се с теб! Продължавай да следваш мечтите си и да правиш нещата, които ти носят удоволствие. Далия? Елфите ми подшушнаха за някои любими твои занимания. Докато гледам хубавите ти снимки, ще ги споделя с теб, а ти ми кажи дали наистина обичаш тези неща. Първо, да се гримираш. Също така, да скачаш на батут. И още нещо, да си играеш с животни. Браво, дете! Продължавай да си все така жизнерадостна и добра.
Искам специално да те поздравя и за някои твои добри дела и постижения, че си много добра и възпитана. След това, че знаеш много песнички и стихчета. Не съм забравил и още нещо, че изобщо не си свидлива. Но имам и някои препоръки към теб, дете. Далия, моля те, обещай ми следните неща. Да гледаш по-малко детски филмчета. Да си лягаш винаги на време. Също така, да не плачеш за глупости. Далия, сигурен съм, че ще изпълниш тези мои препоръки и през следващата година ще удивиш всичките си близки с още повече добри дела. Охо, съвсем скоро ще настъпи Коледа. Време е да се приготвим за път. Пожелавам ти от сърце много здраве и щастие през следващата година. Не спирай да мечтаеш и да вярваш в себе си. И помни, че цялото ти семейство много те обича. До нови вълшебни срещи, дете! Весела Коледа! Хо-хо-хо!